23 годишният Тохен е за последно игра в Айо където през сезон 2013-2014 треньор му е Ивайл Петев. Ганайският халф има 64 мача и 2 гола. Преди това той е играл в Алки Киларнака, където има 38 мача и 2 гола. 29 годишният Маркито за последно игра в полския Гурник Ленчна. Той е юноша на Вилериал, за който има 29 мача и е вкарал 3 гола. През сезон 2006-2007 той е вкарва голове за жълтата подводница при победите на Барселона с 2 на 0 и Реал Мадрид с 1 на 0. През сезон 2007-2008 играе под найем в Рекреативо Уелва. През сезон 2008-2009 се състезава под найем в Реал Сосиедат, за който има 38 матча и 4 гола. От 2009 до 2012 година е част от състава на Валедолит, за който има 43 мача и 3 гола. След това играе за отборите на Херес, Панферадина и Сабадей.